Естествено. Оп. Вау. Майк чек. О! Чай, трябва да ми помниш. Не, по-плаче. Вика. Те няма да се чуеш много. Те ли? Не, ако говориш не те да се чуеш. Пробва ли го в вас? Пробва ли го в вас? Една кола в тази. Днеска ще тренираме с Станислав крака. Той ще прави кръца, аз започна с клек. После ще се срещам някъде на леки стензи. Дай. Трябва да си използваме чекията. Ей, ти ще ни казва по-рано, бе? Защо е по-силно си? В те ще може да се навържиш, те. Още малко. Брука, не, виж. Какво остави? Кажи здрасти. Ай, локин, бе, брат. Това е бъдещ ютубър, който ще бъде спонсориран от Чонки, бе, брат. Ай, локин, бе, брат. Лошо е две, май. А какъв ще станеш, като станеш голям? Майстор на гипс картони. Връкната барон да пояса. Сложи ли го? Да! Бах ти, бе! I could be fake, I could be
you sitting beside me. You were only in my way. You're wrong if you think that I'll be just like you. You thought you were there to guide me. You were only in my way. You're wrong if you think that I'll be just like you. You thought you were there to guide me. You were only in my way. You're wrong if you think that I'll be just like you. I could be mean. I could be angry. You know I could be just like you. My soldiers scream out! My soldiers rage! You're a zombie, till then a melody. Danzar oss, klappa era händer. Gör som vi gör, ta några steg åt vänster. Lyssna och lär, missa inte chansen. Nu är vi här med karamelldansen. Брат, имаш най-диаболик формата на това нещо. Знам. What the fuck?